аз съм Кептен D4 и така, отново снимам с малко в паса, тъй като започна с пистон. Ето това ще ви науча как да има безкрайна енергия в пистона. Виждате, не спира да сме нагоре-надолу. Да, това е много добро нещо за санд машини, макар че вече са свикнати. И няма значение, нека ви покажа как е да го спра това, че просто дразни, да. Ето, даже това като часовник може да си го направите. Готино. Така, няма значение. Ще трябва 4 репитъра. Да. Нареждате ги. Да, така. После се обръщате и ги нареждате така. След което свързвате така от едната страна с редстоун. И тук ще слагате редстоун торч, но не сега. Не сега! Това ме дразни да спира. Така. Не ме дразни всъщност. Нека да предадем яката енергия. Дам, това е. Уау, колко трудна система. Дам. И сега просто слагаме факания редстоун торч и това ще почне. Да, но трябва да го щупете естествено доста бързичко. Така. Ето го. И да, стана. Само че виждате, но просто даже забива и понякога не може. Вижте, в момента изчезна дори. Смятайте, снимам с 20 FPS. Уоу, доста малко. Ето, вижте, сега го няма. What the fuck? What the fuck is this shit? Не знам дали просто в клипа го виждате, но аз лично не го виждам като се отдалеча. Вижте сега. Изчезва. Бъга! Басти бъга, както и да е. Това искам да ви покажа. Надявам се да ви е харесало. И днес ще кача още един клип и то ще е на Adventure мапа на един приятел. И така, аре, до след малко.